По традиция за празника от командването организира ден на отворените врати. Днес от 10 до 12 часа всеки желаещ можеше да посети кенанското поделение и да разгледа въоръжението и формированието, да наблюдава занятия, построева подготовка на военнослужащи. Посетителите на военното формирование могат да видят образци бойна техника и образци въоръжение. Интерес има, предимно сме поканили ученици и както и цивилни граждани. Традицията е от доста време, откакто се чества празника на сухопътните войски. За да видят оръжията и машините на военните, днес поделението посетиха деца на всякакви възрасти от 3 до 18 години. Те се запознаха с военната техника, автомат, минохвъргачка, зенитна обстановка и други, разбраха много подробности относно техническите характеристики на оръжията и не пропуснаха да се прицелят в някои от войниците. Хвани има две ръчки, хвани ги тях, с това се управлява. Тази и тази. Ага. Това нагоре и надолу, другата е наляво и надясно. Видях много хубави оръжия, мощни и големи, с които може да се поразяват движещи се танкове, сгради, хеликоптери. Кое оръжие ти хареса най-много? Картечницата. Защо? Защото може да стреля на един път много патрони. Тази година празникът на сухопътните войски е свързан и с отбелязването на 128-та годишнина от победата на българската армия в сръбско-българската война. Утре от 12 часа военните ще поднесат и цветя на паметника на незнайния воин в Хасково.